Здравейте, приятели, тук сме в играта. Сега се нагласа как да... Тук ще наслагам много кози. Не кози, овца. Овце. Да. Приятели, вижте какво ги направих. Това е най-якото нещо. Аз изимам вълната. Давай, ще изимам вълна. Просто това ще е най-готиният епизод на Майнкрафт. Стигаме. Така, искам вълна. Окей. И сега запалваме. Първо, искам да си взема една запалка. Сега ще насипя на очите. Много е тъмно. Този Майнкрафт. Само ще си сложа тия водите. Ей, тук. Искам да унищожа целия свят. Приятели, виждате ли какво става, когато направите това с тия водите? Така. Много готино. Ще си направя къща на дърво. Тук виждам. Нямам такава идея. Виждам капка. Сега ще направя едно нещо. Майко мила! Ще си направя къща на дърво. Това никой не се е сетил да го прави. Освен аз ще го направя след това. Окей, лягам да спа. Не си вярвам на очите. Искате още такива страдания с мен? Оставете по един лайк и се абонирайте за канала. А тук пропуснал ли съм някакви руди? Диаманти? Не. Излизам. Мали тук какъв кратък. О, малко експи искам. Окей. И съм с диамантена кирка. Ето ми го човечето. Екипиран съм, сега излизам за малко. Не искам още. Това го отбелязваме, тук вече ще били. Отбелязваме го. Стончове. Тук вече няма да идваме. Що годе няма да идваме. Но... Ето, защо не си играе с моята топчета? И играе си. Приятели, видяхте ли какво направих аз? Аз изпалих всички животни. Това е най-страхотното нещо на света. О, пум! Изпаднах от света. Що ни кажи нещо? Бал. Сладър малък. Много си сладър. Ето. Това е моето куче хора, приятели. Казва се, защото той е много иглив. Нали? Ето. Лягам да спа и на сутринта ще продължа този експеримент. Върнах се. Вече ще направих платформата, сега следва стените. Това ще бъде много гадно. Окей. Лягам да спа. О, аз не мога да спа. Добре, че няма някакви гадове. Спи да хапна. Ти си хапвай. Ето го моя Шони. Здрасти. Какво правиш? Снимам видео. И той иска. Приятели, ето го бучето ми, Шони. Кажи здрасти на хората. Ето. Да продължаваме. Шони, отивай да играеш, ако обичаш, моля. Той куче не ме разбира. Не, за теб не може да получи. Само искам да ви покажа моето човече какво е. Това е моят скин. Ето го. Какво искаш, бе? Добре. Вълнах се. Само защото имаше малко проблем. Ама нищо. Игнорирайте това, че съм. След това съм се сложил слушалки. Вече мога да играя много по-разнообразни игри. Какво виждам там? Виждам село!
палим тинците. Пали. Искам да вземам вече селото. Беги! Отивам към селото. Тук просто е супер силен. Не знам кой го увеличил, ама е супер силен. Ако успее да сложа блокчето така, трябва много. Нещо ала-бала. Карам си из гората. О! Пускам си гората. Ще има много повече видеа. Колко иска се видео. Пея си просто. Не за първи път си играме на таблет. Това е моят таблет. Коза! Чао! Така. Ами ще слагам TNT-та. Не, по-скоро зомбита. Зомбита ще не слагам. Много зомбита. Гонете зомбита, превземайте. Ето ви гледа Майнкрафт. Защото е много игрив. Не, ще ми скажеш по-добре. Не може без TNT-та. Така, ще се върна около час. Може да се абонирате за канала и да оставите по един лайк. Това е от мен. Чао!